Здравейте и добре дошли във втората седмица от програмата Искам собствен бизнес. Миналата седмица говорихме за това, че всеки успешен бизнес започва с разрешаване на предизвикателство или проблем, а не с някакъв определен продукт, който имаме и искаме да продаваме. Или поне така стартират успешните целенасочено създадени бизнеси. Днес ще продължим с една от ключовите теми – как да изберем своята целева аудитория, персона или идеален клиент и да обвържем нуждите ѝ с нашата идея, опит и продукт. Кой е човека, за когото решавате този проблем? И защо това е толкова важно да го знаем? Една и съща идея може да бъде брилянтна за една група хора и напълно неуместна за друга. Да знаеш какво предлагаш е важно. Но още по-важно е да знаеш на кого да го предложиш. Ако не си наясно кой е твоят идеален клиент, не можеш да формулираш силно послание, да изградиш доверие, да направиш успешна реклама. И дори да опаковаш продукта и да имаш първоначален интерес, може да не се получи успешно това да се здобиеш с препоръки и повторни покупки. Нека сега разберем какво е идеален клиент в маркетинга. Идеален клиент или така наречената персона, таргет група, клиентски аватар е представителен образ на човека, за когото създавате продукта или услугата си, или на групата от хора, защото има и продукти, които се използват само от групи в колектив. Когато разглеждаме персоната, е важно да запомним, че демографските характеристики пол и възраст, например жени от 30 до 50 години, са характеристики на персоната, но персоната не се изчерпва с тази категоризация. Персоната е живо описание на човек с реална история и включва име, измислено разбира се, възраст, семейно положение, доход, навици, ценности, с какво се бори всеки ден, от какво се страхува, какво иска, но не си позволява, какво седи в социалните мрежи, какво би го накарало да натисне бутона "Купи" на вашата страница. Ако погледнем нещата теоретично, то в маркетинга има термин Product Market Fit. Този термин описва съвпадението между нуждите и болките на конкретната аудитория и решението, което вие им предлагате. Ако вашата идея не пасва на нуждите на определен човек, дори и да е страхотна и да няма аналог, т.е. намерили сте ниша, рядко, но не е невъзможно, то тази идея, този продукт няма да се продава. Затова вторият най-важен въпрос след какъв проблем или предизвикателство решавам е за кого го решавам, на кого помагам. Нека сега разгледаме реални примери за успех чрез правилен избор на целева аудитория. Freedom Mom е компания, създадена от майка, разочарована от това, че на пазара няма продукти за възстановяване след раждане. Всички мислят за бебето, но почти никой за майката. Freedom Mom избира ясна персона, жена, родила наскоро, изтощена, с болки, емоционално уязвима, нуждаеща се от грижа, подкрепа, продукти, които облегчават реални физически симптоми. Тук е много важен и моментът на физическата болка и дискомфорт. Продуктите, които брандът създава, са охлаждащи превръзки, удобни бельокомплекти, спрейове и други. Комуникацията с идеалния клиент е директна, емпатична, искрена, без розови балони и клишета. Резултатът – масов ръст в продажбите, лоялни клиенти, разрастване в 15 държави. Друг успешен пример – Jenny Kane, бранд за дрехи и продукти за дома. Не рекламират мода за всички. Тяхната персона е жена, 35-45 години, омъжена, 1-2 деца. Харесва минимализъм, уют, натурална визия, пастелни тонове. Има бюджет, но търси непретенциозна естетика. Следи блогове за дизайн и организация на дома. Всяка снимка, всеки текст, който брандът създаде, говори директно на тази персона. В резултат марката се превръща в лайфстайл култ сред жените, търсещи баланс между майчинството и стила. А сега да разгледаме обратната страна на нещата. Примери за провал поради липса на ясна персона.
Quibi, стриминг платформа за 10-минутни видеа, която стартира през април 2020 година и фалира през декември същата година, като оставя множество инвеститори с загуба. Те не дефинират ясно аудиторията и не достигат до своя идеален клиент, а може би и не оцелват точното време за излизане на пазара. Платформата е твърде младежка за възрастни и твърде тромава за Gen Z, друга възрастова таргет група, които вече са били ангажирани в TikTok по това време. Загубите на Quibi възлизат на 1,8 милиарда долара. Друг пример – Juicer. Интелигентната сокоизтисквачка, разработена от стартъп в Силиконовата долина, която работи с Wi-Fi и с стартова цена от $400. Juicero така и не намира точната аудитория, както и не успява да комуникира добре ползите от своя продукт с потенциалните си клиенти. Едни от проблемите са, че те не могат да комуникират добре, защото продуктът им е толкова скъп и толкова сложен, а пък в допълнение на това видео на потребител, което показва как сокът от пакета на Juicero може да бъде изтискан и без уреда, набира рекорден брой гледания и довежда до окончателен срив в доверието на клиентите. Инвеститорите поднасят тежка загуба. $120 милиона. Що? Каква е грешката? Мислиш си, че познаваш добре клиентите, на които ще продаваш, но реално не си ги проучил добре, т.е. не е оформена така наречената персона. Как да определите вашата персона, ще ви помогне практическата за тази седмица задача. След като вече имате идея или продукт, създайте кратко описание на своята персона или своя идеален клиент. Как? Отговорете на няколко въпроса. Първо, какво е името на моя идеален клиент? Измислете въображаемо име. Научете се да разпознаете персоната зад името. Какво ви говорят имена като Гюра, Даца, Стана, Въца и какво ви говорят имена като Клаудия, Мишел, Стефани, Зара. Възраст. На колко години е вашия идеален клиент? Семейно положение. Има разлика между ежедневието, интересите и лайфстайла на омъжената и неомъжената жена. Нали? А още повече мъж на 60 години и 20 годишният младеж. Какво работи вашата персона и какъв доход получава? Какво прави през деня? Какви трудности изпитва или от какво получава удоволствие? Какво иска, за какво мечтае, към какво се стреми, от какво се страхува, какво чете, какво гледа, какво следи в социалните мрежи. Последното е много важно. Какво би убедило вашият идеален клиент да купи вашия продукт и защо? Много важно как вашият продукт или идея помагат на вашата персона. С какво и какъв е механизмът точно. Споделете основните акценти в коментар под поста, за да получите отзиви и идеи. Ще споделя с вас и няколко трика, които ще ви помогнат за успешно решаване на задачата. Как да влезеш в ума на своя клиент не е лесно. Прочетете 20 коментара в групи, форуми или инстаграм постове, свързани с идеята или продукта ви. Може да са постове в групи, където се разискват такива теми или някакъв диалог се получава. Прочетете отзиви за конкурентни продукти. Ще видите къде другите се провалят или какви са силните им страни. Направете кратко интервю с един или двама човека, приятели, които приличат на вашата персона. Разберете какви са най-големите трудности и желания, които имат по отношение на продукт като или подобен на вашия. Напишете кратък дневник от името на вашия клиент. Какво мисли сутрин, през деня, какво го тревожи, за какво мечтае и така нататък. Вече описахме тези неща. Ако вашия продукт е подходящ за аудитория, която обхваща повече типажи, можете да създадете две персони, да речем. Нямам търпение да прочета вашите коментари и да помогна на тези, които вече вървят по пътя на създаване на своя успешен бизнес. За тези от вас, които вече са наясно кой е техният идеален клиент или дори продават, гледайте седмица 3, където ще говорим за това как да дефинирате своето бизнес предложение или оферта,
така че да отговаря на нуждите на избраната персона и да й носи реална стойност. Ако имате оформена оферта, но не правите достатъчно продажби, ще имате възможност да научите дали причината е в недобрата оферта или предложение, която предлагате на вашия добре подбран идеален клиент, или трябва да я търсите някъде другаде. Ще разберете как да превърнете слабата оферта в неустоимо предложение. Призовавам участниците в групата да споделят собствен опит в коментарите под този пост. Успех и до скоро!